Здравейте, приятели! Днес съм при Лия и донесох хлебче, което правих вчера. Тя се радва на такива пълнозърнести хлебчета, които аз нося. Сякаш ще съм ми донесла най-вкусната кифличка или някакво меко хлебче. И искаше да го реже с нейното ножче. Сега ще стоплям лекце, за да може тя да си хапне закуска. Днеска е слънчево времето, само че беше някъде минус 3 градуса, когато тръгвах от къщи. Ако стане малко по-топличко, то сигурно ще стане, щом грее слънцето, ще излезем на една разходка с Лия, макар и по-кратичка, защото и действа добре, разбира се, когато излезе навън малко и походи. Сега ще стоплям лекцето. Малко изчакай да стоплям лекцето. Това е млякото, което й даваме да пие. Муханг сенче означава, че е без антибиотици. Муханг сенче. Тоест от Югинов магазинчето, където ходиме да пазаруваме. И сега, когато излеземе с нея, тя много харесва да отидем до магазинчето и да купим мляко. Заедно ще отидем днеска за мляко. Днеска трябва да отидем да купим мляко пак, защото виж, свършва млякото. Свършва. Тя си хапва кисело млекце, което също оттам купуваме. Всъщност оттам предимно прясно мляко, кисело мляко. Предния път купих и лук. Рядко купуваме други зеленчуци оттам. Те са по-скъпички и няма голям избор, но млякото и яйцата също, за да бъдат без антибиотици, ги вземаме оттам, да бъдат еко. Млякото трябва да се е стоплило вече. Ето ни и закуската. Може да сложим вътре хлебчето в лекцето. Не искаш ли? Отделно ще си го хапваш. Но нека да сложим тази ябодка. За да не цапаме, виж, тук имаш едно жълъче и може да го изцапаме с млекци. Виж това колко хубаво седи червено, червена купичка и виж как ще седи хубаво. Не искаш? Добре. Щом не искаш, не дей. Ще бъдеш без лигавче. Ами така, ние ще се закусаме. Аз ще се направя едно кафе тип инка. И след това ще излеземе с нея. Набързо ще сготвя. Тя става много бързо. Манчета, която съм решила за днес да направя, това ще бъде зелен боб с картофи. Яхния. Ниде. Този кал, той не е много чист. Той е за игра. А пък ти си хапва. Ето вътре ще сложим още такива, да ги ловиш. И да си ги хапваш. Да, вътре ще станат мекички. А тук съм направила и с сиренце. Ги хъпни с сиренце. Опа. И такава хапчица с млекце. Айде. Вътре да го сложим. Добре, сложи си го вътре. Баба ще започне да готви и аз ще я взема до мен да седи там, за да може да бъде близо до мен и да й давам от време на време, ако трябва. Че всъщност времето е напреднало, сега е 10:30, но все се надявам, че може малко да излезем, преди да дойде време за обяд. Това ядене се прави много бързо. Лук, морков. Малко така задушени. Аз, когато ги запържвам, то е вид задушаване, защото пускам огъня съвсем слабичко. И тогава те си пускат водата, аз всеки път го казвам май, когато готвя, по този начин го правя. И става един вид задушаване, но ползвам само тяхната вода. Червен пипер, доматено пюре, картофките и боба, малко джоджен. Това ще бъде яденето за обед. Да, хапвай си и хлебчетата. Да, то сиренце баба сега ще даде. Тя май яде нещата едно по едно. Първо изяжда едното, после другото. Сега сиренцето, само сиренце ще яде. После ще премине към хляба с млякото. Дойдохме с Лия да вземем прясно мляко от екомагазина. Ето го нашето мляко. Не душинка. Това е, защото това е без обезмаслено и ние пиеме от това мляко. Айде, ето вземи това и ще вземем и яйчеца. Да. Тук има всякакви неща. Ето яйцата, но не виждам такива, които са без антибиотици, освен просто да вземем едни от тея. От все пак еко. По-малка разпасовка ще взема. Чакай, душинка.
От тази страна, ела от тази страна. Ще би тези. Тъгмо ли покути? Всичките са такива. Еми от тези ще вземем. Готово, напазарувахме. Ето ги нещата. Прибираме се вече в къщи. Започвам да готвя яденето. Не трябва да се готвят покълнали картофи. Оказаха се картофите покълнали. Опасно е, появява се соланин в картофите. И Льолю е там, да. Тя много ми помогна. Обича да ходим по магазините. И накрая няма как, винаги се минава през Пари Багет. Тя обича там да пазари. Купува си от млекцата. Този път взем млекце, макар че ние си купихме мляко, но си купихме и кифлички. Да има за след обед кифлички. И за утре ще има кифличка. Тя обича от тях. Отива сега баба да готви. Ето, купихме си картофи. Това е и цената. 3500. Имам чувство, че са повече от килограм. Купихме яйца. Купихме и мляко, което го прибрах вътре вече. И тя си купи това млекце пък от Пари Багет. О, виж, тя знае, че тук се отваря местенце за сламка. Баба сега ще го направи. И трябва да почвам да готвя, че въобще време няма. Яденето е готово. Сега малко ще си почини яденето. А бобченце си хапва ябълка. Успях много бързо. Успях да приготвя обяда. Време за малко почивка. Аз си направих един чай от джинджифил, лимон и куркума. Отдавна не бях си правила и ми се допи. Снощи още, но беше много късно, като ми дойде тая идея. И сега, косата ми е като на забързана баба, която не успява с графика. Хапваме си ябълка. Много е вкусна.
Бяха ги пуснали с намаления тези ябълки по 8000. Напоследък са много скъпи станали плодовете, но зависи откъде ги купуваш. Сега като ходихме с Лия да купим картофи, гледам мандарини, които са така в една пластмасова купа. Те не ги продават на килограм, ами на обем някакъв. Тази пластмасова купа обикновено можеше да се купи преди за 7000 и за 8000, сега беше някъде около 15 000. Но това е единственото малко магазинче за зеленчуци наоколо и те издевателстват с цените. Това малко по повод и големите и малки магазини. Много често в малки магазини, които са точно от някакви дребни търговци, които човек би му се искал да ги подкрепя, обаче аз избягвам да купувам от такива места, защото, освен ако не съм принудена, те толкова дигат цените, поне тук е така, не знам в България как е, но в малки магазинчета, които са на места, където няма големи в близост, те просто издевателстват с цените и с надценките. Нали така? Но тъй като вкъщи си имаме плодове, аз дори попитах Лия, викам, искаш ли мандаринка? Като видях цената си, казвам, по-добре не дей казва да искаш. Ние вкъщи имаме ягоди, имаме ябълки, имаме круша. Ще минем без мандарини от това магазинче. Това малко го казах по повод, защото гледам сега, че има такива инициативи да се бойкотират големите магазини. А аз не знам каква полза би имало това, защото големите магазини по принцип поддържат по-ниски цени. Освен ако не е луксозен голям магазин, поне от представите ме тук. Има, разбира се, голям магазин, супермаркет, има Лотемат, има Hyundai. В зависимост от този супермаркет, цените са различни. В тях наистина има някаква разлика в цените им, поне тук, нали, като мнение мога да кажа, но в тях цените все пак са някак си разумни в сравнение с цените, които се слагат в малките магазинчета. Въпреки че на времето ние имахме малък магазин, съвсем маничък, такъв, който бяхме го направили в стаичката за смет, която почти във всеки блок се префасонира на нещо. В нашия блок беше префасонирана за магазинче и ние бяхме я взели под наем, за да направим едно магазинче с такива по-диетични храни. После минахме на най-различни видове храни. Но това беше толкова маничко, толкова миниатюрно. Но не сме слагали високи цени нарочно, защото съседите купуваха от нас и слагахме ниски цени и разчитахме на това да правим някакъв по-голям оборот, но видяхме, че няма смисъл. Явно, ако ще има малък магазин, човек трябва да слага много големи надценки, а иначе трябва да има просто голям магазин. Малките магазини тук са с много големи надценки. Разбирам ги, че те плащат наеми, че имат по-малък оборот и така нататък, но човек, тъй като гледа да се вмести в собствения си бюджет, колкото и да му се иска да купи от съседното магазинче, защото по този начин ще подпомогне продавача, но продавача с нищо не помага на тебе особено, така че това е пазарната икономика. Успява той, който успее да съумее да слага подходящи цени, за да привлича клиенти. Та си мисля, в големите магазини в България не е ли така също цените да са по-ниски, отколкото в малките магазинчета? Интересно ми е вашето мнение, може да напишете под видеото какви са резултатите от това, че се бойкотират примерно големите вериги магазини. И не знам, аз си мисля, че може би не те отговарят за цените, а просто ценообразуването от много по-високо място, тъй като и едните и другите купуват от едни и същи борси, кажи речи. Може би има някаква друга политика, която аз не съвсем я загрявам, но тук, гледайки, точно това виждам, че в малките магазини цените са високи, в големите магазини може да се намерят добри цени. Така, ще трябва сега да пооправя, току-що излезе тати Йонг. И аз трябва да оправя спалнята, да я подготвя, да може да бъде след това. Следващата точка от дневния ред ще бъде обедна почивка, сънче. Дано кратичката разходка да е подействала, да има желание да спинка. Хе-хе, че е хубаво да се оглеждаш в камерата. Баба? Баба. Баба и Лия. Първо, ето вижте. Виждате ли, ние си миеме зъбите.
Но бете без паста, защото пастата не можахме да я открием къде е. Но изваждаме всички ненужни неща от зъбките. Да. Айде пак така. Първо, с пръстче, тук. Тук е така. Айде долу, долу. Е тук така, долу имаше заседнало едно тангенче. Аз го видях. Ето е тук така. Да, тангън е там. Съмъдреше един тангън. И тук горе. Добре. Мусунче. Изядахме си яденето хубаво. Тя харесва такива яхнийки с боб и зелен боб с картофки, грах с картофки и всякакви такива яхнийки харесва. Така, вече всичко е много мокро. Трябва да се привлечем всичко. И тук си направихме пеканца, защото тя не искаше да си сложи лигавниче. Ма какво да направим? Ще го изпере баба тук с сапунче. Айде спираме водичката и сега отиваме да приоблечем дрежките. Продължаваме от друг ден. Това видео с голямо прекъсване го продължавам. Но реших да заснема нещо, което обикновено не съм го заснимала, защото на лайфа, когато говорихме доста за вегетарианството, получих един коментар, който беше свързан с това, че ни дават съвет да ползваме книгата с вегетариански рецепти на Бохо Соулс. Те имат книга? Те имат 2 книги с вегетариански рецепти, защото явно е направило впечатление на жената, че аз все качвам рецепти, когато правя тиквички с ориз или пък какво беше спанак с ориз. И аз наистина се замислих, защото аз не си мисля, че качвам рецепти да показвам на хората, а качвам ежедневието и се случва, че като записвам, подобни рецепти се качват и си помислих, трябва да направя нещо по-различно. Нещо, което не го правя ежедневно. И за днес съм приготвила да направя сърми от прясно зеле. Много отдавна бях качила в един влог, като правих веднъж сърми от прясно зеле. От тогава всъщност не съм включвала във влог сърми от прясно зеле. Реално рецептите, които си правиме, са много разнообразни. Аз с удоволствие бих прегледала и 2 им книги, но не знам до Корея те дали ги имат онлайн. Това е лук. Или пък само ги продават в книжен носител, защото до тук да се вземе книга е много сложно и скъпо съответно, защото пътя е много скъп на пратките от България, но с интерес бих я прегледала такава книга, когато отидеме до България или ако примерно поръчаме на някой да ни я вземе, идвайки насам, приятел, роднина, познат и така нататък, идвайки към Корея. Интересни са ми да видя пък те с какви рецепти, нали, какво си готвят те и какво са дали като съвети на хората. Иначе нещата, които реално аз готвя и правиме в къщи, са многобройни. Даже днеска се замислих и почнах да си записвам колко неща си правиме и колко неща имам аз в репертуара си. Сигурно бих могла да направя една книга. Изведнъж ми дойде идеята кухнята на баба Нели. Защото много неща всъщност включва репертуара ми като вегетариански готвач. Защото от много отдавна ние сме такива, с едно прекъсване от 7 години, като дойдохме тук в Корея, ние преминахме отново на смесено хранене с Ели, тъй като нямахме възможност да следваме нашата диета, да го наречем, нашият стил на хранене. След това отново 2015 година, специално аз се завърнах към стила си на хранене без месо, защото по него време имах и проблеми с холестерола и когато отново се върнах на вегетарианство, това се поправи. Искам да кажа, че всъщност от 1986 или 7 година ние спряхме тогава да консумираме месо и от тогава до сега репертуара ми е много голям. Много рецепти, които правихме в България, тъй като и моите родители се присъединяваха към нашия стил на хранене, въпреки че те си хапваха месо, когато имат желание. Майка ми правеше много разнообразни неща без месо, аз също. Ние съответно сами като си живеехме вече като семейство, имахме различни периоди в живота ни, когато заедно живеехме с родителите ни, имахме и когато отделно сме живели. Отделно се добавят и рецептите от корейската кухня, които също в тях не влиза месо, но вие знаете, че ние едеме морски продукти. Много са рецептите, нали? Да не ни окайвате, че ядеме само ориз с панак и ориз с тиквички.
Заради това днес реших да направя нещо по-сложно и по-различно. Приготвила съм една зелка. Това голямо предисловие беше, за да ви обясня защо се захващам за нещо по-сложно сега, макар че часа малко е напреднал, но смятам, че ще успея. Който е правил сърми от прясно зеле, сигурно знае какъв е метода. Трябва зелето, защото е твърдо и не може да се завива на сърми, то трябва предварително малко да се посвари. Аз съм приготвила тук, махнала съм най-външните листи, дори повече отколкото трябва, защото така е по-добре. Там се отлагат най-вече пестициди, ако има някакви, след хубаво измиване на зелката. Слагам го в вода и ще пусна сега малко да си поври на слаб огън. Като ще го обърна по някое време и ще махна предварително това чуканче. Сега ще се поборя с него да го извадя. Оттам нататък вече листата ще се отделят по-лесно. Аз ще приготвя през това време плънката. Тя ще си бъде нещо съвсем простичко. Не съм взимала гъби. Хубаво е да има вътре и гъби, но аз не съм взела поради две причини. Първо, нямаше там, където аз исках да взема печурки, но нямаше, имаше друг вид гъби. Лия, все пак още в менюто и не са влезли толкова различните видове гъби, както тук в Корея има безкрайно много гъби. Много, наистина. Трябва някой път в някой влог да ви кажа колко видове гъби се употребяват в кухнята, корейската кухня. Ние не мога да кажа, че сме много големи гъбари, така да обичаме много да ядем гъби. Най-вече мен ми харесват шитаке гъбите, пьогопосо, те са дървесна гъба, те са и много полезни. Но въпреки всичко гъбения вкус е малко така тежичък и го включваме по-рядко в менюто. Въпреки че има няколко варианта, в които могат да се правят гъбите и разнообразни ястия. Наскоро правих и каша, и с ориси, зелен лук на фурна гъби правих. Но иначе в тези сърми могат да се сложат гъби печурки. Печурки е по-удачното. Не намерих, няма. Значи ще бъде вътре само лук и морковче, морков настърган и лук наситно нарязан. Просто както правя плънката за сърми с кисело зеле. Другата причина, че тук леко си ограничавам моят репертуар в готвене е, че все още при Ели няма фурничка. В българската кухня фурната е много застъпена. И заради това тук ми се ограничава малко репертуара. Много неща вкусни могат да се направят във фурна, като и те самите сърми. Много е по-добре, когато се направят и лекичко като се сварят, да се запекат във фурната. Тогава става зелето по-крехко, по-вкусно, но тук ще бъде само в тенжера. Такъв вариант ще бъде. И сега слагам тая тенжера с зелето, но първо ще му махна чуканчето и аз ще ви го покажа как съм се приборила да го махна. И след това вече ще го оставя да се поври тихичко и аз набързо трябва да приготвя плънката, че времето лети. Но между другото е 5 часа и 5 минути. В хубав час започвам рецептата. По този начин се боря да го извадя това чуканче, както казваше майка ми и баща ми. И като си спомня, всъщност като правиха кисело зеле, баща ми винаги махаше чуканчетата или дръжката на зелето. Успях до някаква степен. Още малко трябва тук леко да го поиздълбая и ще сложа зелето да се вари. Стана супер. Дупката се получи идеално и сега отива вече в тенжерата. На много слаб огън сложих да се вари зелката, както я видяхте така с извадено чуканче. И ето вижте, след като лекичко повря, омекнаха листите и аз успях да отделя външните. Те постоянно стават външни и външни. Стигна до тук. Тази част е останала по този начин. Тя може да се яде във вид на просто зелена пара или зеле лекичко сварено, както е така. Може да се направи от нея салата. Но ако ми трябва, още ще взема някои листчета от нея. И аз направих плънката, защото тя е толкова обикновена, че няма смисъл да ви показвам как я правя. Ще ви покажа само как изглежда. Тя си е в тигана, който е горещ. Ето това е. Задуших на много слаб огън. Лук, една голяма глава и морков настърган. Сложила съм и малко чесън. Сложих червен пипер. Също мъничко доматено пюре. И мазнина този път от авокадо. Вижте каква голяма бутилка и такава интересна малко старовремска бутилка. Мазнина от авокадо, която е една от най-добрите. Всъщност то е extra virgin, то е студено пресолено.
то става добре за готвене и за топлинна обработка. И така, сега трябва да започна да навивам сърмите и ще ги сложа да се варят в тенжерата. Тъй като зелето е вече умекнало, ориза също, аз му сложих след това водичка, той повря лекичко на много слаб огън, задушил се. Нарочно направих това, защото и зелето е по-мекичко, и ориза трябва да бъде сравнително по-малко нуждаещ се от топлинна обработка и да ври цялото ядене. Сега като ги навия сърмите, ще ги сложа и те ще поврат не много дълго време. Като соса смятам да направя, т.е. водата, която ще сложа за да врат, както обикновено като правя и зелевите сърми от кисело зеле, така правя и когато правя пълен пипер. В тигана обирам така с гореща вода това, което е останало полепнало от плънката, където е седяла. Слагам малко доматено пюре. Те всъщност този път доматите са направо като салца, почти като прясно настъргани домати изглеждат. Малко червен пипер, малко мазнина от това олио ще сложа и това ще налея, за да врат по този начин сърмите и ще ги притисна с чиния отгоре, както трябва да се притиснат сърмите, за да не се отварят. Но аз ще ви ги покажа. Ще ви покажа малко като завивам сърми и мъничко ще покажа вече след това и тенжерата как изглежда с готово навитите сърми, като я оставя да се поври сама. В тенжерата ще сложа на дъното едно листо, да не се опират съвсем сърмите на дъното, както и с кисело зеле сърмите се прави, но толкова добре се отделят листите, дори ето вижте от тази малка част, която е останала, просто всичко може да се отдели. Ето е така и излизат. Много хубаво се отделят от зелката. Слагам тук това листо. Мисля, че може и това малкото се разкъса, даже и него да сложа, за да са отделени от дъното и да не загарят самите сърми, евентуално, ако се случи нещо подобно. Махам тези твърди жилки, направил го и на другите листи. Станаха доста листа и не знам дали въобще ще има толкова плънка за тях, но колкото има, толкова ще направя. Така, сега тези листи ми се виждат много големи и заради това смятам да ги разделям на две части. А тук ще си сложа до мен плънката. То и тя не е малко всъщност. И сега започвам. Хайде да пробвам първо да разделя този лист на две части. Много е голям. Такива огромни сърми няма да е толкова приятно. Нека да пробвам да ги направя по-малки, а пък след това, ако не се получават добре, ще започна да ги правя големи. Ето, слагаме си от плънката. И трябва с тази страна, която е завитата, откъдето биха могли да се отворят, тя да бъде надолу. Ето е първата сърмичка и я слагам тук в тенжерата. То пък този лист се оказа, че е скъсан. Май ще го заменя. Ще взема този и това да седи на дъното на тенжерата. Така. И това махаме. Готово. Доста са големи листата. Аз си избирах от зелките, които бяха в магазина, да бъде с най-големите листа. Имаше различен по размер зелки, като всички бяха на една цена. И с този лист... този мога да го направя на една сърма. Не е чак толкова голям. На една по-голяма. Ами вижте, за да не запълвам време с завиване на сърми и с празни приказки, аз ще завия сърмите и ще ви ги покажа колко са станали и как изглежда тенжерата с навитите сърми накрая. За сега ето сложила съм трички и ще продължа така, докато не свърша всичките листи и всичката плънка. Ето ги сърмите. До последно почти, вижте колко остана само от зелката. Аз си мислех, че много ще остане от нея, а пък то съм приготвила много плънка. Сега ще ги залея. Ето тук слагам гореща вода към тигана, където беше плънката. Ще ги залея с тая вода. Ще сложа вътре малко
от доматеното пюре. Защото аз не слагах киселина, когато сварих. То е силно казано сварих, но когато набавя на огън, все пак се вареше по някакъв начин зелката. Не сложих киселина. По принцип пише в рецептите, че трябва да се сложи малко оцет. Но аз не знаех какъв ще стане вкуса, специално заради Лия. Дали ще й хареса да бъде с такъв вкус на оцет и на киселина. Заради това оставям така да си сладни от моркова и лука. Със сигурност ще сладни пък и от зелето. Сол няма вътре, ние ще си солиме отделно. Вие може да си сложите малко оцет, когато варите зелката. Заради това слагам сега тук доматено пюре, но аз се слагам и когато правя сърмите от кисело зеле, слагам вътре. Ще сложа още малко олио вътре и съм приготвила и чесънче. Ще сложа и от чесъна, малко червен пипер. Ето тук червения пипер и той си е изваден. И мъничко ще ръсна и от чубрицата. Тя вече става като злато, много ценна подправка, че започна да привършва. И да видим как след това ще си я набавяме. Чубрицата толкова е важна за българските ястия. Ще ги залея с тази вода. Мисля, че още малко трябва вода да им сложа. И ще ги затисна с една чиния. Всъщност, да, мъничко още ще добавя от водата. Ще нарежа чесънче, поръсвам с червен пипер отгоре. Още малко. Аз сложих вътре в плънката, но още малко да се поръси. Между другото, червен пипер видяхме, че продават. Може да се купи тук онлайн. Пише, че е червен сладък пипер от паприка направен червен. Значи това ще бъде най-лесно заменимото от българските подправки, червения пипер. Мисля си, че дори джоджен би могло по-лесно да се намери, но чубрицата, ние имаме семена. Каним се с Краси да направим малко разсъд и дали ще стане нещо, ще видим. Най-добрият вариант ще е дори и ви да ги правите така, за да ги варите в тенжера, след това да се запекат във фурничка, защото зелето се остава, макар и сварено, то ще се остане обемистлиста. Не знам как да го определя, но когато се запече, той изтънява и става по-хрупкав, по-вкусен, аромата става по-хубав. Ще ги полея отгоре малко с мазнина. Казват, сърмичките понасят да бъдат с повече мазнина. Това също им добавям, да си поврат така. Само това ще добавя още няколко чесъна, които е така ще ги пусна да врат, защото те придават много хубав вкус на соса и на самите сърми. Вече е събота. Изненадващо, рецептата преминава от петък в събота. Излезе ни работа из къщи и аз не можах да довърша рецептата. Просто не заснех последните кадри там, където бяха в тенжерата. Заради това си викам, не може така да изоставя тая рецепта, защото в крайна сметка са вкусни тези сърми. Искам да ви ги покажа как аз правя сърми от прясно зеле. И тъй като събота и неделя, ние обикновено не ходиме при Ели, а пък тя с Йонг яде тогава корейска кухня. Станаха доста сърми, аз оставих няколко там, ние с нощи хапнахме както бяха се сварили и взаимно решихме, че е по-добър вариант, ако се продължи с допичане на сърмите. И аз взех в една стъклена кутия, сега ще ви покажа какво съм направила. Донесах стъклената кутия тук, сложила съм в момента сърмичките в тавичка и те пък се оказаха точно като за тая тавичка. Виждате, че съм сложила белички неща. Това е чесън. Между другото, сърмите станаха чудесни. Нито се развариха. Риза вътре е прекрасно сварен до най-добра консистенция. Ето вижте, така изглеждат сърмичките иначе. Но зелето, което ползвам в Корея, е по-дебелолистно. Не от това кюсе, което се продава в България. Понякога се улучва някое по-хубаво с по-тънки листа. И двете установихме, че листата са дебелички. Въпреки, че са се сварили, някакси ориза вътре е вкусен, обаче листата някакси имат нужда да бъдат изпечени. Аз като прослушвах това, което съм записала, установих, че май за плънката не съм ви казала абсолютно точно каквото всъщност вътре сложих с подправките. Тя иначе си е много семпла. Лук, морков настърган, задушено, след това ориза се добавя. След това слагам червен пипер, мъничко ръснах така, за да се леко позапържи всичко това и с червен пипер. Но разбира се, подправките са си чубрица. Аз сложих и малко джоджен. Винаги слагам към чубрицата и джоджен. Черен пипер не сложих заради Лия, сол също, но вие ще си сложите, разбира се. Освен това,
Аз слагам и кимион по принцип. Дори сега съм си приготвила един сос, с който да го залея зелето. В него сложих доматено пюре, олио с водичка топла, чубрица, черен пипер и кимион и сол. Защото те вътре сърмите нямат сол. Както ви споменах тук, това, което червенее върху тях, е малко кимчи, което ние имахме. Защото аз, когато варих зелката, нали ви казах, не сложих оцет. Обикновено във водата се слага малко киселина. Дали ще е лимон, дали ще е оцет, но малко може лимонто за някои слагат. Малко да киселее зелето. Аз нарочно не сложих, защото не знаех Лия дали ще й хареса това, но то в крайна сметка се оказа, че Лия така или иначе не яде зелето, защото то дори и за нас стана доста такова обемисто, като много големи листа, много хрупащи листа, въпреки сваряването. Те трябва да се препекат. И въобще аз си мисля, че сърмите най-вкусни стават припечени дори от кисело зеле. Така че сега ще ги залея с тази течност и ще ги сложа в фурничката и след това ще видим какво ще стане от тях, от тези готвени сърми в 2 дена. Навън времето е много щипещо студено, но вече си заминава малък сечко. От следващата седмица дори показват температури около 15 градуса. Дано да се задържи топло и да идва вече пролетта, че ми омръзна да бъде студено, да ходя с дебели дрехи, да има навън сняг, да се притеснявам, че ще се подхлъзна, такива едни бабешки неща. Децата и младите хора май обичат снега, но аз само искам да го гледам през прозореца, пък той не ми се отдава много такава възможност да се седа вкъщи и да гледам снега през прозореца. Сега ще ви го покажа как изглежда за лято. Пъхам го в фурничката, ще го оставя да се пече. Нека хубаво се изпече зелето, дори аз ще ги пообръщам, за да могат от всички страни да се изпече, да изтънее, да стане по-лесничко за хапване, защото и зелето е вкусно по принцип да се изяде заедно с сърмата. Ето как изглеждат сърмичките в момента. Сосчето дойде пак, както винаги, с моите примервания повечко, но пък на нас ни харесва, когато има сос и към пълен пипер, и към сърми. Ще бъде хубаво да има сос, да не са само сухи сърми. Пращам ги сега във фурничката вече да се пекат и да стават вкусни. Сърмите са готови, нямам търпение да ги пробвам, а и да си хапна. Ето, вижте как станаха. Супер изглеждат. Сега ще видим как са и на вкус, защото то едно е вида, а пък друго е да видим как ще са на вкус, което е най-важното. Ето тук ще взема тази крайната. Бях сложила доста сос, както видяхте, но то всичко така се е запекло, че те са попили соса. Но това е добре, защото и самото зеле, и ориза имаха нужда малко още да се повкусят. Ето, сложих си една сърмичка, която сега ще я пробвам. Да видя как е станала. Миро е тук, но това не е за него. Той постоянно се присламчва, иска да си хапва хляб, но не трябва да яде толкова много. Достатъчно е това, което го храним. За неговата възраст. Миро, не трябва, Миро. Айде да видим сега как е. Много вкусни са станали. Леко са лютиви, защото аз, както ви казах, сложих останките от кимчето отгоре. Още е горещо. Много са вкусни. Миро, ще ти дам хлебче. Ето, заповядай. Аз ще продължа да си хапвам, защото съм гладна и очаквах сърмите да се изпекат, че да си хапна. Няма да съжалявате, ако пробвате. Изглежда малко сложничка рецептата, но всъщност не е. Сложното кое е да се свари така зелката, че да не се развари, да й се извади кочанът, което за мен беше всъщност малко трудничко и сложно, иначе всеки по различен начин подхожда и може на вас да не ви е сложно това. Но се оказа, че доста лесно и листите се отделиха, дори успях много геройски да отделя и кочана, много вкусно стана. Ако направите, няма да съжалявате. Ето едно по-различно предложение от мене за сърми от прясно зеле. Довиждане, приятели, и аз и Миро ви пожелаваме до нови срещи!